Уважаеми зрители на подкаста Blitz Live, здравейте! Срещаме се с един от футболистите на ЦСКА, част от младежкия национален отбор в момента, Станислав Шопов. Как си, какви са очакванията в лагера на отбора преди гостуването на Естония? Другата седмица пък имаме и домакинство на Израел. Първо, добър ден на вашия екип. Добре съм, всичко е наред. Очакванията са, разбира се, да играем за победа и да вземем максимални точки от двата мача. Ти знала ли се, че този път си част от младежкия тим, а не от мъжкия на Морен Кръстаич, където си традиция викан? Ами, изненадан не мога да кажа, нали, че съм останал. За мен е чест и достойнство да играя за България, така че където бъда повикан, там ще играя. Предстоят тежки квалификации на младежите, отбора на Александър Димитров, който е в една група с Германия. Тези първи два мача ли ще решат нещата и много ли е важно да ги вземем? Да, със сигурност е важно да тръгнем добре, както казах, с максимален брой точки и от двата мача. Не мисля, че двата мача ще са решаващи. Да, Германия е в нашата група, но да не забравяме и другите отбори, като Косово и Полша, които също са много добри отбори. И се надявам да постигнем добри резултати. Най-вече и феновете това чакат, най-после България да бъде на голям форум. Кога ще се случи това нещо? Някакво обещание можеш ли да дадеш на феновете на футбола в България? Ами, не искам да давам обещания. Единственото, което мога да кажа, е, че не се притесняваме от Германия или който и друг отбор да е. Ние вярваме в нашите качества и се надявам най-накрая да донесем тази радост на феновете в България. България да играе на голям форум. Как те приеха в лагера на младежкия тим? Ти сигурно познаваш повечето момчета, но има и такива, които са от други първенства. Сигурно сега се запознаваш с тях. Ами, да, с някои момчета сега се запознах. Момчетата ми приеха много добре, защото може би само с 2-3 момчета не се познавах. Разбира се, че ми е много приятно да бъда с тях. Всички са млади български футболисти. Говорим си за българския футбол и не само, за всичко, така че за мен е удоволствие да бъда с тях в един отбор. Ти си вече на 21 години, което е границата, лимита в младежкия тим. Чувстваш ли се като най-опитния в състава на Александър Димитров? Да, със сигурност се чувствам опитен и бих казал като лидер в този отбор, защото бях и с предния набор, и с по-предния набор. И да, чувствам се по този начин. Загатваш, може би, че ти ще бъдеш капитан в тези първи два мача? Ами, не знам кой ще бъде капитан. Треньора ще вземе това решение, но за мен най-важното е отбора да върви напред и да побеждаваме. Разузнахте ли вече предстоящия противник Естония? Утре пътувате за Талин? Да, гледали сме много малко видео, ще продължаваме да гледаме. Ще ги разучим и ще видим къде са им слабите страни и ако може да ги победим. Ние сигурно също имаме слаби страни, но дано повече са силните. Ти как ги видиш нещата? Как правилно посока ли върви младежки национален тим? Със сигурност всеки отбор има слаби страни. Няма за мен отбор в света, който да няма слаби страни. За правилната посока, да, според мен с футболистите, които сме събрани тук, трябва да покажем, че ние сме не напразно, ние сме избраниците и да тръгнем напред. С кои от момчетата си най-близък? Примерно, с кой си в стаечка? В стая съм с Асен Митков, той е, нали, футболист на Левски. Иначе съм много близък с Християн Петров, който ми е съотборник в ЦСКА. С Никола Илиев, с който се познаваме от много време. И да, те са ми много близки. Да споменем за Боте, да. Да. Затова малко по-късно ще поговорим. Ето, това е интересно. Съвсем Митков, който от врага на ЦСКА, от противника. Ние сме в национална... Доста време не се познавате. Да, познавам се с него от много време, защото той също беше част от школата на Ботев Пловдив. Да. В националния отбор абсолютно всичко се забравя, нали, ЦСКА или Левски. Със сигурност има закачки между нас. Но тук сме само единствено да играем за България. А преди дербита ми е интересно, Левски ЦСКА, когато играете, има ли закачки между вас или тогава не си пишете, не се чувате? Ами не си пишем, но когато сме преди мача на терена,
двата отбора. Разбира се, показваме уважение един към друг, което за мен е много важно. Ние като, нали, българи да даваме пример в нашата държава, да се подкрепяме. И преди мача има закачки, закани, кой ще победи и така нататък. Ловите ли басове? Да, в последния матч срещу Левски миналия сезон с някои от футболистите на Левски си говорихме преди мача и аз им казах, че днес на 100% ще победим и така стана. 2-0. 2-0, да. Да, бяхте ти, Християн Петров, да. Трима българи може би играх. Да, за мен и Християн Петров съм сигурен, че да, играхме за друг, не се сещам. Тази тема е широко дискутирана за броя на чужденците в българското първенство. Ето грандовете Лудогорец, ЦСКА и в Левски включително доста чужденци играят. Наистина ли вие българите им отстъпвате? Има ли класни чужденци в България, че им се дава толкова много шанс? Да, със сигурност има класни чужденци в България. Не мисля, че им отстъпваме. Но да, това е дълга и широка тема. Ние като българи трябва да се борим и пак казвам да се подкрепяме взаимно и да се опитаме колкото се може повече да играем. Клубният отбор наблюдава ли се? Има ли го това разделение? Българи, чуженци или и там е сплутен колектива? Не, в отбора на ЦСКА колектива е на изключително ниво. Никога не сме се деляли на българи и чужденци. Има борба, конкуренция, но мисля, че това още повече ни изгражда като професионалисти и спортисти и според мен заради това нашия колектив е на такова ниво. Ти вече успя да се утвърдиш в отбора на ЦСКА. Получаваш ли достатъчно шанс? Как го смяташ и възползваш ли се от този шанс, който ти дават? И много ли е трудно да пробиеш в мъжкия състав? Да, със сигурност е трудно да пробиеш в отбора на ЦСКА. Все пак това е най-големия отбор в България за мен. И за шанса, със сигурност вярвам, че мога да получавам повече шанс и работя всеки ден за това да получавам и се надявам това да се случи и аз да го грабна. Сигурно си коментирате с отборниците вътре в съблекалната и извън тренировъчен процес. Какво се случи с ЦСКА? Пропусната дуспа от съотборникът Иван Торицов ли? Така прекърши нещата, изпуснатата титла. Ето от началото на сезона доста колебливи игри, доста грешни стъпки на ЦСКА. Как си го обяснявате? Със сигурност психически, че не спечелихме титлата, се е отразило на отбора. Не мисля, че вината трябва да се прехвърля изцяло върху един футболист. Не мисля, че пропуснатата дуспа е дуспата, заради която ние загубихме титлата. Това е футбола. Случват се чудеса в него. Мисля, че това беше едно чудо, че нали, не взехме така дълго очакваната титла, но ние сме отбор и бих казал, нали, че всички сме виновни заради това, че не сме спечелили титлата, всички много искахме и сега отново всички трябва да се изправим и да продължим и да се борим за това, което ни принадлежи. Моментът беше труден за Иван Торицов. Как му помагахте? Сигурно го подкрепяхте? Да, със сигурност беше много труден, но пак казвам, ние като съотборници за момент не сме спирали да го подкрепяме и да му имаме доверие, защото за мен той е един изключително добър футболист, който в такива моменти не е първия, не е последния, заслужава само единствено подкрепа. И най-добре ти пропускат дъспи. Да. На теб случва ли ти се? Да, като юноша съм изпуснал със сигурност дуспи, не бих казал доста дуспи, но сега една дуспа ми изскочи в главата, срещу Локомотив Пловдив играхме. Резултата беше 1-1, аз изпуснах дуспа, след което те вкараха гол и победиха. Така че... Какво ти загуби? Да, така че това е част от един дълъг път. И тези трудности трябва да се преминават с високо вдигната глава. Коментарът ти за поведението на част от публиката на ЦСКА, която така след негативни резултати се настроила срещу отбора, имаше и доста неприятни сцени на стадион Българска армия, нещо, което не е хубаво да се случва. Искаш ли да кажеш нещо на феновете на ЦСКА?
Ами, първо искам да кажа, че за мен това е най-голямата публика в цяла България. Не на празно, където и да отидем да играем извън армията. Ние се чувстваме като домакини. Навсякъде няма място, което да не се чувстваме така. И ние като футболисти на ЦСКА много добре знаем, че трябва да печелим всеки матч. Няма значение срещу кого играем. И знаем, че нашата публика изисква от нас. И това е, което искам да кажа. Знаеш, и Левски, ЦСКА постоянно феновете искат трофеи, купа, шампионска титла. Обаче вече колко години наред Лудогорец е шампион. Тая година ще се промени ли това нещо или отново Лудогорец ще спечели титлата? През твоите очи как стоят нещата? Ами, пак казвам, за нашата публика е напълно разбираемо. Все пак ние сме най-големият отбор в цяла България. И разбирам публиката, че изисква от нас. А за титлата не мога още да говоря, защото сме на много ранен етап от първенството. Със сигурност ние ще се борим за нея, както всяка година. И се надявам този път да я спечелим. Ти поласкан ли си от интереса, който ЦСКА проявиха към теб, тъй като беше в Холандия, където игра 2 години в Херенвен, но се върна в България? Как се случиха нещата, да разкажеш малко повече? Кой те потърси от ЦСКА? Сигурно съм поласкан от този интерес, защото ЦСКА е голямо име, не само в българския футбол, ами изобщо в цял свят, защото когато бях в Холандия, хората знаеха за ЦСКА, знаеха за Христо Стоичков, което говори достатъчно за този велик клуб. Случи се много бързо. Със сигурност имаше интереси от други отбори, но когато ЦСКА ми се обадиха, всички те останаха на страна. Единствено... Не се замисли изобщо така? Не. И единствено се фокусирах да дойда тук. Не е имало сигурно тежки преговори за заплата? Не. Да поставяш условия? Не, много бързо всичко се случи. Но в началото като че ли беше малко трудно, така с конкуренцията по-рядко играеше? Ами да, нормално. Все пак не бях играл дълъг период от време. И се завърнах тук, точно поради тази причина, за да започна да игра. И както в повечето случаи, всяко начало си има своите трудности. Но мисля, че ЦСКА като клуб ми помогна много в тази ситуация, да ги преодолея, за което аз винаги ще им бъда благодарен. Наскоро се разделихте с тренера си Саша Илич, дойде Нестор Ело Маестро. Каква е промяната и какво научи от Саша Илич? Саша Илич, научих много неща от него в футбола и не само, и извън футбола също. Има промяна в нашия отбор и мисля, че тя ще започне да се вижда във всеки изминал кръг. Промяната е към добро, така ги виждаш нещата. Да. Което и феновете искат да виждат. Да. Ако може да поговорим повече за Холандия, какво се случи там? Преминал от Боте в Херенвен? Да, преминах в Херенвен. Може би твърде млад, заминаваш чужбина. Ами сега, като си направя равносметка, може би съм избързал малко. Защото заминах на 18 години. Играех, вече се бях утвърдил като титуляр в Ботев Пловдив. Абсолютно всеки матч играех. Да. И може би съм избързал, може и да не е така. Не знам, времето ще покаже, защото аз смятам, независимо, че там не съм получил достатъчно шанс за игра. Смятам, че този период в Холандия лично на мен ми помогна, както и като футболист, бих казал чисто цяло като човек, защото на 18 години излезнах в чужбина, бях сам и мисля, че се научих на много неща от живота, които ще ми помогнат за бъдеще. И със сигурност не съжалявам, че съм предприел тази крачка. Та имаш ли българи, които живеят и работят да ти помага някой или наистина сам беше? Наистина бях сам. Имаше едно момче, което е с български корени, но то не знаеше български. Бях сам, но пак казвам, не съжалявам и смятам, че това ми е помогнало много в развитието ми, не само като футболист, ами и като човек. Продължаваш ли да имаш приятели в Ботев, Пловдив? Поддържаш връзка с някой от клуба, в който така пробив мъжкия футбол? Сигурно следиш тяхното представяне? Да, следа отбора на
на Ботев Пловдив. В последно време не го следа толкова много, преди повече го следях. И имам приятели, макар че те не останаха много там. И поддържам си връзка, разбира се, с всички тях, дори и те вече да не са в Ботев. Например, като Тодор Неделев, поддържам връзка с него, защото, както винаги съм казвал, аз го уважавам много като човек на първо място и след това като футболист, разбира се. Да, каза също и за Никола Илиев. Да, той, нали, ми е помагал много и съм му благодарен. Той също ще се присъедини към Орешкия тим за втория матч, така че пак ще играете заедно. Да, да. Сигурно и ти си очарован от това бижу в Пловдив, което беше изградено на стадион Христо Ботев. С каква нагласа ще излезеш на стадиона вече с екипа на ЦСКА? Радвам се, че в България има такъв стадион, много хубав стадион. С нагласата, с която ще излезне, само единствено победа за ЦСКА. Аз се абстрахирам от абсолютно всичко. Смятам, че като професионалист това не трябва да ме вълнува. И излизам само единствено да покажа на какво съм способен. Ако вкараш гол на бившия си отбор, въпреки че не ти е това работата, не си нападател, но ще се зарадваш ли? Не. Ако вкарам гол на бившия си отбор, ще направя това, което правят повечето футболисти, като вкарат. И то е да не се радват, защото това е знак на уважение. Аз уважавам отбора на Ботев Пловдив, защото този клуб, аз съм израснал там в него. От 7 годишен съм започнал да играя до 18, така че ще покажа уважение към клуба и към привържениците, които също последния път, когато играхме срещу тях на базата в Коматево, ме изпратиха с аплодисменти, независимо, че играя в друг отбор, което за мен е едно от най-важните неща, даже бих казал най-важното, уважението. Така е, добре. Така че няма да се зарадвам. Но ще добре. Се радвам, разбира се, да ми вкарам гол. Би разказал повече за детството си, ето родно си от Пловдив, 7 годишен си започнал в Ботев. Как изобщо се запали по футбола и повече за семейството си разподелиш? Ами, как се запалих по футбола, доколкото знам от моите родители, от много малък аз съм търсил топката. От 2-3 годишен, още в момента, в който съм започнал да прохождам. Никой от моето семейство не е играл професионален футбол. Аз съм първият човек от семейството, който се занимава професионално с това. И да, това е. Още от много малък съм с топка в крака. Други спортове не си практикувал? Само футбол? Не, не съм практикувал други спорти. Само футбол и единствено футбол ми е било в главата и все още е така. А следиш ли при други спортове? Тенис? Ето сега има европейски по волейбол. Интересуваш ли се от другите спортове? Когато Григор Димитров играе, гледам тенис. Или когато има някой голям финал за някой голям шлем, също гледам, но главно и единствено гледам само единствено футбол. Кой ти е любимец? Изключвайки Григор Димитров, примерно имаш си Джокович, Федерер, който играе? Ами, Федерер ми харесва, защото просто начина му на излъчване, когато излезе на корта, поведението му излъчва класа и мен това много ми харесва. А във футбола кой ти е идол? Като малък на кого подражаваше? Като малък гледах много футболисти. Разбира се, Кристиано Роналдо, Лео Меси, Неймар, Иниеста. Разбира се, всички тези гледах. Много съм гледал и нашите български големи футболисти, като Христо Стоичков, Димитър Бербатов, Стилян Петров. Търсил съм за тях клипчета в YouTube, защото винаги ми е било интересно те как са успели, по кой начин те са направили нещата. И да, много, много идоли съм имал в футбола и все още имам. И бях голям фен. Но ето сега виждаме какво се случва в Саудитска Арабия. Кристиано Роналдо е там, още много звезди. Лео Меси пък отиде в щатите. Ти как ще коментираш тази тема за залязващи футболисти, скъпо платени да отиват в арабския свят? И Карим Бензема премина там. Ами за мен тези футболисти, аз това нещо си го обяснявам като за Кристиано Роналдо, за Карим Бензема, за Лео Меси, като плод на техния труд през цялата им кариера, защото това са футболисти, които 20 години са
на топ, топ ниво. И мисля, че напълно заслужено сега отиват и печелят тези пари. Говоря за космически суми. Да, във футбола все пак това е най-гледания спорт. В футбола има най-много пари, но лично мен, аз пак ви казвам, за мен те си ги заслужават тези пари за нещата, които са постигнали, за удоволствието, което са доставили на милиони хора. Така че не мога да ги... Ти имаш ли такава цел? Замислил си се примерно след 10 години, къде ще бъдеш във футбола, колко милиона ще си натрупал? Аз за пари на тази възраст не мисля и не мисля, че трябва да мисля за пари. Аз разсъждавам по този начин. Не мисля и за в бъдеще. Единственото, за което мисля, в момента как се развиват нещата при мен, единственото, което мен ме интересува, е да играя на тази възраст, пак казвам, защото аз съм млад, на 21 години, да изпитвам удоволствие в футбола, а след време не мога да говоря, защото нищо никога не знаем. А сещаш ли се, примерно, като по-малък, след като си подписал първия професионален договор, коя беше първата премия, която получи, каква сума беше, за какво я похарчи? Сигурно в Ботев. Да, първата премия беше в Ботев и мисля, че беше 1300 лева, но не знам за какво съм я похарчил, вече нямам никакъв спомен. За нощния живот или? Не, аз не си падам, а и първата ми премия, мисля, че си я взех на 16 години, така че дори да си падам по нощния живот на тази възраст, не мога да... Имаш... Аз не си падам по нощния живот, така че със сигурност съм я похарчил за нещо да почерпа моето семейство като знак на благодарност, защото те са, бих казал, най-голямата основа в това аз да бъда футболист и да се занимавам професионално с това нещо. А в семейството ти всички ли симпатизират на ЦСКА? Абсолютно всички. Където съм аз, там са и те. Такъв човек си извън футбола, какво обичаш да правиш в свободното време? Бих казал, че съм един нормален човек, който в свободното си време с семейството си, пак казвам, защото за мен това е най-важното, и с приятели. Нищо специално не правя в свободното си време. Но ето, семейството ти е в Пловдив, ти сега си в София, част от ЦСКА. Тук на Панчарево ли живееш или си някъде на квартира в града? На квартира в града съм, да, семейството ми е в Пловдив. При всяка първа възможност, когато мога да отида, когато почиваме, се прибирам да ги видя и така. Как се справиш с натоварения трафик в столицата? Ами вече свикнах, защото съм година и нещо в София. Не както е в Пловдив, но за мен това са нормални неща от живота. Аз ги приемам така и никога не ми е било проблем. А в Холандия как беше? Там знам, че много колела карат. Ти примерно с колело ходил ли си на тренировка или там с автомобил се придвижваше? Придвижвах се с автомобил, но съм ходил и с колело, разбира се. Там е... В този град, в който аз живеех, беше малък и спокоен град. Всичко ми беше много близо, така че дали ще се придвижвам с колело или с кола, нямаше голямо значение в минутите. Имаш ли за цел, прямо пак да стигнеш до Холандия след някоя година или искаш в някой друг първенство да играеш? На кой отбор в чужбина симпатизираш, примерно Барселона или Реал Мадрид? Симпатизирам на отбора на Барселона и разбира се, че на първо място имам за цел да заиграя и да се утвърдя в ЦСКА и след това вече ще видим какво ще се случи. Говорейки за Барселона, ти спомена и Стоичков, който също е коментиран в Холандия. Срещал ли си се с него? Имали ли сте разговори на четири очи? Да. Познаваш ли го? Да, виждал съм се с Христо Стоичков. За мен най-великият български футболист в нашата история. Последно го видях, преди един матч беше дошъл на Панчарево, да ни надъха, така да се каже. И да, сменихме си няколко думи, ще си ги запазя за себе си, но единственото, което мога да кажа е, че когато видях този човек срещу мен, той действа зареждащо и в мен някак си на преден план излезе едно уважение и възхищение към него, защото знаете всички какво е постигнал. Легенда, и не само за български футбол. Да, и какво е направил за нас като нация. И защото ме питахте и за Холандия,
както ви казах преди малко, в Холандия Христо Стоичков и където и да сме били по света, с национален отбор, с клубен отбор да пътуваме, първото име, което казват всички, е Стоичков. Ето той пък се оттегли от тренерството, въпреки че сигурно ти си иска един ден той да ти бъде тренер. Със сигурност. Ще бъде интересно, може би. Със сигурност. Такъв човек, характер, такава личност, всеки ще иска да се докосне по-близо до него, защото като треньор имаш, всеки ден ще можеш да разговаряш с него, но той се е преценил така и му пожелавам успех с всичко, което се захване за напред. Наш колега е журналист, но да. Интервюира световни величия като него. Да. Ако примерно той поиска да те интервюира, сигурно веднага ще се отзовеш. На момент. Няма значение в колко часа и кога, ще направя всичко възможно да дам интервю, даже за мен ще бъде чест. Добре, много ти благодарим. Пожелавам успех на младежкия национален отбор, след време пак в мъжкия тим и на ЦСКА. До нови срещи! Благодаря ви!